Той бърз ще мога да се пусне. Нагоре. Тук много трябва. Трябва, ама нямам как. Защото не ми се занимава да я правите. По-добре с вътрешни. Знаеш колко по-лесно? По-лесно, ама ако се спука няма правената с гума. Ако е нарежа. Между другото, чакаме да правим трасе точно е тук. Тук ще чакаме, ама... Ние не сме го правили изобщо още. От тук се започва. Ние не сме го, просто с спирачи сме го търкали. Не бе, той ти ще го ползвам като скок. Трябва дъски. Да, ама дъски трябва да сложим. Дъски трябва да сложим. Чай малко. За малко пауза спирам. Чакай малко. Защо не ме чака, бе? Защото не се гледа за... Не сега чакаш. Да. Ете. Как пече, ама? То няма бъде скоро, ето уж няма бъде. Кой е пари? Абе, чакай малко, бе. Тихо, Ало? Ало? Чуем ли? Сега Ай. Чуй малко. Много мразен звънок. Да? Оу. Кой е пари? Чакай малко, бе, човек. Вас ти си пари. На къде? Надолу. Ти ма се няма ли? Аре, тръгвай, аре. Ти ли си последен? Да.
Аз ти. А? Двамата. Аз ще гина. Чай. Ай, тръгвайте. В момента се на залез. Радуйте! Направо всички ребята, лимонки, добро въздух. Дай малко да отидем на прогресивни. Ху, аре. Ще аз моля? Да, бе. Не знам, брат, не го бързам. А? Не чух? Колко разбира? Колкото аз разбира. Много до него и намали. Та железка, каква е там да не кука? И викам, айде намали, защото не удара долу. И намалих, нали, малко давай. Поне 70 км ги направих. Едва ли. Покажеш без жилка. Аз смисъл бука. А? Що е? Хотя за кой заключил? А? Аре, пускайте, бе. Брат, зон казаха. Брат, зон ме казаха. Ако искате. Ще няма писат тия моли. Аре, те шо не пускат, бе? Знаеш как подадете минути? Те знаеш как подадат? На първо.